Българските синдикати и работодатели с противоположни позиции по предлаганите от Европейската комисия и френския президент промени в директивата за командироването на работници в страни от Евросъюза. Измененията предвиждат равно възнаграждение на работещия, например, в Париж, български работник и неговия френски колега. И още осигурителните вноски за тях да се внасят по законодателството на приемащата държава. Какво на практика би означавало това за българските работници? Сега ще ни каже Милена Кирова. Ако промените бъдат приети и влязат в сила, то българският и френският строител ще получават еднакво възнаграждение. Така един работник-изпълнител ще печели до 1500 евро месечно. Възнаграждението на квалифицирания работник ще достига до 1600 евро, а на специализирания до 1950 евро. Тези заплати във Франция не могат да бъдат по-ниски от определения минимален размер. На работниците се полагат и пари за храна. Те варират от 8 до 10 евро на ден. Транспортните разходи също се поемат от работодателя. В зависимост от изминатите километри, заплащането варира между 11 и 19 евро дневно. В рамките на командировката работодателят е длъжен да заплаща жилището, без да приспада тези пари от заплатата на своя служител. По отношение на работното време, работната седмица не може да надхвърля 35 часа. За всеки час отгоре се дължи допълнително възнаграждение от 25 до 50%. А на всеки 6 часа непрекъснат труд се полагат по 20 минути почивка. Как синдикатите и работодателите приемат предлаганите промени, вижте. Синдикати и работодатели са на противоположни позиции. Директивата за командироването на работници в Европейския съюз не е променяна от миналия век, от 96-та година. Това, което се предлага в момента за промяна на директивата за командированите работници, е с идеята да се повиши защитата на работника, да се даде едно добро, лоялно законодателство европейско, което да подобри конкуренцията между дружествата. Ние сме за равно заплащане, за равен труд. Равният труд, равно заплащане, обаче не винаги е свързан с равна производителност. Включително ние имаме разлики в индивидуалната производителност, всички ние като хора, като работници. Така че става дума за едно крещящо противоречие с общите правила на единния пазар. Предложенията на френския президент Макрон целят да променят задълженията на работодателите, които командироват работници и да внасят осигурителни вноски за тях по законодателството на приемащата държава. Т.е. ако мен ме командироват като камериерка във Франция, една година след моето командироване, моят български работодател да започне да ми заплаща осигуровки не по българското законодателство, а по френския закон за осигуряването. Нашата позиция е, че осигуряването трябва да стане по сега действащите стандарти на директивата за командироване на работниците. От Стопанската камара са категорични, че на предстоящите срещи страната ни трябва да настоява пред френския президент Макрон да подкрепи бързото присъединяване на нашата икономика към еврозоната. От Съюза на международните превозвачи изпратиха отворено писмо до премиера Борисов преди утрешната му среща с френския президент. Според тях законодателните промени, които Франция и други големи европейски държави се стремят да наложат, са механизъм за нелоялна конкуренция от страна на френските транспортни фирми. Нещо повече. Според превозвачите, заради приетия закон Макрон във Франция и ударите към източноевропейските фирми, нашите превозвачи са вече в криза. Кирова за позицията на синдикати и работодатели по въпроса за така наречения социален дъмпинг.